финалисти днес. Аплодисменти за тях. Всички се справихте много достойно. Благодаря ви. И сега ще кажа, кои четирима от вас продължават. Те ще трябва да се подготвят следващите 10-15 минути, психически най-вече, за полуфинала ни. Или да. Деси ще ви обясни кой срещу кого ще играе и ето тук ще бъдете разположени. И така, ще ви кажа точки, как са се справили по места. Четвъртият, който продължава с 80 точки и време 6 минути и 12, е Красимир Ковачев. Аплодисменти за него. Следващия, който продължава с 90 точки и време 7 минути и 15, Емил Андреев. Следващия с 90 точки и време 5 минути и 18, Джунейд Хюсейнов. Аплодисменти за него. И следващия е Димитър Делчев с 4 минути, 31 секунди и 100 точки. Аплодисменти! Благодаря ви, момчета. Четиримата, които изброих, моля ви да стоите тук, да не ви търсим повече. Тук, че да избягате! Деси ще ви обясни кой срещу кого, кой първи, кой втори и така. Благодаря ви. Аплодисменти за тях.